пропуснала един. Сещаш ли се или не? Тя е с мен, трима в комбинация, няма шансове. Сещаш ли се или не? Между теб и мен, тя кого ще избере, ти няма шансове. Сещаш ли се или не? Тя е с мен, тримана в комбинация, няма шансове. Сещаш ли се или не? Между теб и мен, тя кого ще избере,